Много филолози сигурно са чували за Станка Николица Спасо Еленина, която е първата българка отпечатала собствена поезия в България. Обаче оказва се, че още в първото и второто българско царство има дами, които са се занимавали с писане на поезия и при това имената им вече са известни. Да, в нашето средновековие ние започваме с един много широк кръг от поети, като започнем от братята Кирил и Методий, които са се занимавали както с декламационна поезия на Константин Кирил, така и с култова поезия, двамата и Кирил и Методий. Но днес ръкописите говорят и за други наши поети, които са многобройни, между тях имаме и жени. Неочаквано е като че ли в една средновековна ситуация, в която достъпа до образование не е така масов, да имаме и жени, които са стигали до това, с висок статус ли са те? Цената на книгата е един от факторите, които влияят не случайни хора да не могат да се занимават или поне техните неща да не останат записани, тъй като една книга струва изключително много. За статуса на самия поет, поетеса, естествено влияе много образованието. Няма как един обикновен човек, едно обикновено семейство да роди поет или поетеса. Всичките обаче са свързани с култовата поезия, т.е. с литургийната част на богослужението. И по тази причина това, което създадат те, то остава в богослужебните книги. И точно от богослужебните книги ние научаваме тяхните имена. Другият проблем като че ли за оставането на имената на авторите в историята е това, че самия концепт на авторството не е особено застъпен в средновековието. Не винаги самите книжовници изписват имената си. Да, спецификата на тогавашната култура изисква една скромност. Но нека се зададем въпроса, ние откъде познаваме имената на Климент, на Йоан Екзарх, на Константин Преславски. Очевидно те с една вътрешна увереност, с една надежда, че техният труд ще бъде оценен от високо от Бог, от Троицата, са оставили своите имена като надписи над своят труд. Така е и в по-късното средновековие. Сия книга писа, да речем, Петър. В богослужебната поезия са останали имената, скрити с една малко по-сериозна кодирана система на акростих, на анаграма, благодарение на което и слава Богу, ние днес знаем имената на нашите литургисти. Кои са дамите, които са оставили следа в старобългарската литература? Малко условно е да ги наречем дами, защото обикновено са или монахини, или жени, които се занимават с книжовен труд, което е много строго регламентирано. На първо място бих искал да отбележа, може би, най-талантливата и най-продуктивната поетеса, ученичка на Константин Кирил, Ева, която е оставила над 20 творби, както самостоятелно, така и в екип с други книжовници. След това идва друга поетеса, която може би е свързана с Констанца, тогавашното Томи в Северна Добруджа, която се нарича Томирис, подобно на библейската или, за да спомене, библейската скитска царица със същото име Томирис в Библията Тамара. След това много интересно е, че жените в княжеския двор, т.е. принцесите Ана и Евпраксия или Пракси, както я наричат малко по-съкратено, те също са оставили своите имена в различни творби или просто са били споменати като жени, които се заслужават тяхното име да стои в един богослужебен текст. А възможно ли авторите да са мъже, а пък да са вплитали имената на актуалните владетелки или на дамите, които са били меценати, да речем, на делото им? Когато е веднъж споменато името, има такава възможност. Но когато се повтаря в различни схеми, в различни колективни екипни подписи, тогава вече можем да говорим за абсолютна равнопоставеност на творческите личности. Трябва да имаме предвид, че България на Симеон, на Борис и на Петър е двуезична страна, която перфектно владее православния византийския език. Казвам византийски, защото той има известни отклонения от античния гръцки. И по тази причина те са били и преводачки, и поетеси, което говори и за преводаческо изкуство, и естествено за поетическо изкуство, свързано с тогавашната култура. Често казваме, че между първото и второто и второто и третото българско царство зеят бездни в културно отношение. Така ли е по отношение на авторките на поезия
или между тях все пак има приемственост през вековете, особено между първото и второто българско царство? Има абсолютна приемственост. Аз бих задал въпрос на хората, които смятат, че падането на България моментално води до разпад на културата. Какво тогава ще кажем за Рилската книжовна школа, за Софийската книжовна школа? Как те въобще са успели да се организират, защото Рилската школа прави една абсолютна програма за съхраняване на нашето класическо наследство от житията на Константин Кирил до 14 век включително. Във Второто българско царство появяват ли се отново имена на поетеси? Да, за сега там съм фиксирал само името на Зоя. Преди известно време бях отъждествил с едно име, което се споменава в синодика на Борил. Изписано е специално отделно. По-нататък професор Анчо Калоянов сравни това сведение с един от законниците на България, където се забранява на жена да прави забележки на свещеника, когато той чете литургия. Което сигурно съвсем не е случайно. Не е случайно, малко напомня един вазов текст, но това означава, че тази Зоя, тя има цял цикъл за Богородица написан, тя има много вещи стихове, като ги сравнява своите стихове с везане и тук имаме една много голяма близост с по-нататъчното плетение словес. На патриарх Евтимий. Да, само че то е доста по-късно. И във всичките акростихове има голяма поезия. Тя казва, това е бренно цвете, което Зоя поднася на Господа. Ще видим ли събрани в, да речем, една хрестоматия тези текстове от български поетеси? Ще получат ли те пък подобаващото място в историята на българската книжнина и българската литература? Защото като че ли до сега остават малко встрани от нашия литературен канон? Ами, за съжаление, всичко е малко субективно, когато стане въпрос за редакция на научното мнение до днес. Гледа се с недоверие. Аз се радвам, че имам последователи, че всичко това, което някога сме направили в Преславската школа, вече има публичност. Въпрос на време е това нещо да стане, но ние в Шумен трябва да сме горди с това, че сме с една изключително дълга поетическа традиция, тъй като и Плиска, и Преслав, и книжовните средища около Шумен, и Възрожденския Шумен дават една непрекъсната поетична традиция.